българската история, без да бъдат разказани историите на 7-те свещени български рода, е невъзможно да бъде преподавана. Аз смятам, че всички българи днес са наследници на някои от тези 7 свещени рода. А във всеки от тези свещени родове е било заложено това какъв да бъде и каква мисия има. И когато ние днес не знаем откъде произлизаме, когато ние днес се смятаме просто за българи, когато ние не знаем кои сме, от кой род принадлежим, от кои родове принадлежим, ние просто не знаем българската история. Днес нашата българска история се преподава по един много странен начин. Например, винаги се е знало, че свещеният български род Дулу е най-свещеният род. Това е род, който е дал владетели на повечето номадски народи. Това е род, който повечето владетели на Хазария, тюркутските владетели и други са признавани като техен род баща, т.е. те са наследници на мисията, заложена в рода Дулу. Днес ние не знаем кои са Дулу. Втория род по значимост в България, това е рода Вукил. Това е бил кавказския род, които са имали мисията да пазят трона на Дулу, да ги чакат да се върнат и никога не са узурпирали властта. Те винаги са пренасили властта. Днес нашата история се разказва странно, как Вукил са завзели властта, после Чакара, Киригар и така нататък. Но никой не се замисля, понеже историците не познават мисията на родовете, те тълкуват превратно нещата, които са случвали в българската история. А някои от нещата, които са случвали в нашата история, са толкова чисти и възвишени, че просто ние днес не можем да ги възприемем по този начин. Днес с този смешен нагон към властта, която са развили нашите политици, звучи невероятно да има човек, който да завземе престола и да чака истинския носител на властта. Аз за това смятам, че докато ние не проследим нишките на родовете в българската история, ние не знаем нашата история. Докато един българин не може да си проследи коленете нагоре и не може да разбере откъде произлиза, кои са неговите предци, той не познава историята си. За съжаление, днес младите въобще не ги интересуват тия неща. И аз затова искам да събуда чрез романици и ятагани мечи, чрез танго искам да събуда един интерес в младите хора да се върнат назад към миналото. Твърдите също, че всеки може да проследи рода си до тези 7 рода. Честно казано, на мен лично това ми се струва твърде невероятно. Бихте ли открехнали мъничко завесата на познанието и да ни кажете как става това? Аз смятам, че има два начина за изследване това нещо. Единият начин е, като се тръгне от днес и се върви назад и се изследва колкото може. А другият начин, когато се тръгне от древността и се наблюдава какво е било заложено в мисията на родовете. И просто така, естествено, че има време, в което няма да може да го покрие, но всеки сам може да се извади. В края на кращата не е толкова важно как ще го наречем рода. Важно е всеки човек да намери съответствие в душата си. Това, което изпитва, това, което чувства, с това, което е заложено. И това е важното за мен. Ако искате да ви разкажа нещо интересно за Асеновград, желаете? Да. Вие предполагам знаете много по-добре от мен, но всъщност Асеновград е бил един изключително интересен град. Винаги е бил много духовен град. Но това е място, където най-мистичното тракийско племе, бесите, е общувало единствено с останалите племена. И Асеновград е било място, където бесите, всеки един от бесите е бил едновременно владетел, бил е жрец и е бил воин. Тия три същности ги е имал в себе си. Знаете, че когато Александър Македонски тръгва да навлиза, той използва така наречените аргиропрати, така наречените сребърнощити. Това е първия легион на македонската орда, на македонската фаланга. Това е фаланга, която е създадена още от баща му, в нея са всички ветерани. И той решава да изпита, преди да тръгне на големия поход за овладяване на Ойкумене, решава да изпита в Тракия. Тъй като Александър е ученик на Аристотел, Аристотел му развива една идея, че не е нужно просто да се превземе познаваемия свят Ойкумене, а той трябва да стане втори Марс или втори Зевс. Тоест трябва да слезе в подземния свят, да превземе земята, тогава веднага се качи на Олимп, там може да убие Зевс и той ще стане на негово място. Всъщност това е била идеята на Александър. Той въобще не иска да превзема Индия, Китай и така нататък. Той иска да стане втори Зевс, иска да стане Бог. Иска да стане носител на новото поколение богове. И Александър в този си опит решава да тръгне да покорява на себе, просто да опита археопратите как ще действат в битка.
и тръгва през Родопите. Сега има няколко противоречиви сведения откъде върви. Според мен върви някъде по чая, по поречието. И започва да вижда войни, които стоят на върховете. И той продължава да върви. Той в Родопите няма къде да разгърне фалангата, тя е невъзможно да бъде разгърната. Сега някои сведения твърдат, че първото копие е дълго 8 метра на фалангата, второто е 12 метрово копие. Това е един строй, който трябва да се разгърне, който няма място как да воюва в планинска местност. И той започва да ги вижда тия войни. Тия войни носят това е един меч, който е толкова дълъг. Това са единствените тракийски войни, които не са войни на коне. Този меч има Хера и Херакъл вплетени един срещу друг, след такова острие. Отпред има място за втори захват, т.е. него може да се работи като еднорък меч, може да се работи като дворък меч, може да се използва, тъй като формата му е такава малко, може да се използва като алебарда, като копие. Това е едно съвършено оръжие. Но най-опасно е, когато има една връвка, която почва да се върти над главата, и тогава този меч почва да се превърта и издава един звук такъв. И има опасност да отсече главата на всеки. И Александър ги вижда мечоносците на бесите и им казва: кой ви е цар? Искам да сключим мир, за да мога да мина през Родопите, за да стигна до Филипополо, за да мога да го атакувам. И те му казват: мир може да сключиш с всеки един от нас по-отделно, ние всички сме царе, с всеки един от нас отделен мирен договор. Той казва: такова нещо не може да се направи, това е невъзможно. И бесите започват да го атакуват денонощно, един след друг. Просто влязат в строя, влязат се в строя, влязат се в строя. Когато излиза, може би някъде при Асеновград излиза, когато излиза вече от Родопите, той е изтощен. Неговите войни не са спали в продължение на седмици, не са се били нормално и постоянно изпитват това нападение срещу себе си. Тук бесите в Асеновград е било място, където са идвали и са провокували на останалите тракийски родови и на останалите